Добър вечер, дами и господа. В следващите 50 минути отново ще си говорим за баскетбол. Разбира се, с господин Христо Добрев, който отново е наш гост. Добър вечер, Ицо. Добър вечер. Мисля, че прогнозирахме с точност двубоите през миналия кръг. Дори с голяма точност, ако мога така да кажа. Може да обърнем така внимание в началото на предаването. Левски загуби съвсем очаквано според мен от Рилски Спортист. Отборът, с който пък ще играем ние този кръг. И то с голяма разлика, 16 точки на чуж терен. Да, но по времето не беше така. Левски водеше даже с малко, мисля, че. Или бърка матча с Берой беше така. Левски се държа достойно и във втората полувреме фактически Рилски Спортист наложи своята воля, но очаквано наистина и с разлика Рилски Спортист, класата на отборите. По-скоро бих казал индивидуалности, не толкова като отбори като цяло, защото и в Левски има добър колектив и талантливи момчета, но просто класата на някои от играчи на Рилски Спортист е доста по-висока, отколкото на Левски и оттам се получават нещата. Но определено Левски играе така приличен баскетбол в последните така основно 5-6 двубоя. Почти наравно върви с... Нормално е за този отбор. Първо, че взеха наистина лидер на отбора, който им липсваше или се присъедини още един лидер по-скоро след Павел Иванов като Веско Веселинов, който наистина предава и малко по-голяма класа на отбора, и младите играчи нормално преди един добър тренировъчен процес всеки матч за тях да е израстване, така че добрата игра на Левски, особено след купата, не трябва да ни изненадва. И в този матч се държаха добре, аз го гледах, даже даваха го по интернет, но класата вече постепенно Рилски се наложи волята. Двубоят между Академик Бултекс и Балкан прогнозирахме двамата с теб, че ще бъде много спорван, много равностоен. Ти дори каза, че матчът може да се реши точно накрая. Така и стана. Само 3 точки преднина в крайна сметка за пловдивчани. Мач, който също по телевизията, вече по националната БНТ можехме да го гледаме. Да, разбоя беше такъв, какъвто се очакваше, равностоен, без със сигурност да се каже кой ще победи. Натежаха, може би, по-добрата домакинското присъствие, домакинския матч фактически на Лукол е малко по-добрата, не толкова като класа, а сработеност, бих казал, до някъде на тяхните чужденци. Много добре са подбрани такива играчи, които се подхождат един на друг и като стилна игра, и също пък са разностилни играчи, не се дублират един друг, и това носи въобще по принцип предимство на отборът на Пловдив, но да ти кажа, там съвсем основателно и за мен и от Балкан отново имаха претенции към съдийството. В един такъв равностоен матч наистина 2-3 отсъждания в едната посока може да го реши. Балкан доста често започнаха да реагират срещу съдиите, според мен. Когато има сръбски треньор, да ти кажа, до известна степен наистина буйният нрав така излиза на преден план. Да, аз съм забелязал и когато и в Ямбол работиха сърби, малко като че ли са параноични и се смятат, че едва ли не толкова срещу отбора, ами лично срещу тях, като че ли има някаква тенденция, защото са чужденци или нещо такова. Сега не е точно по този начин нещата не стоят. Още повече и Пловдив няма чак пък такова лоби или отбор с големи традиции, че да им се помага. Казахме, ние сме си говорили тук за съдейството, като че ли в определени моменти дали на психика или на нещо се огажда се като че ли на отбора домакин или на отбора по-предно класиране, някакси по този начин. И с тези непрекъснати декларации срещу съдийството не е от полза, познайки малко и нрава и на съдийската колегия и хората, не е хубаво да ги дразни, защото то не е хубаво и да се мълчиш, между другото, но трябва много внимателно и не е необходимо толкова публично, може би където трябва и с когото трябва да се споделят някои неща, но наистина имаше някои неща, които и като неутрален зрител ги забелязах аз. И да бъдем коректни, може би леко бяха ощетени Балкан в някои ситуации. Не знам, аз си мисля пък постоянно това пищение, ако мога така да кажа, и протестиране пък може да настрои съдите точно обратно, пък да започнат да ги подбутват, ако щеш. Не знам, така си мисля. Значи тая компенсация ще дойде срещу други отбори, в по-задната част от класирането, може би и срещу Ямбол в някои други кръги. Аз мога да ти дам пример пък с единични баскетболисти, примерно не знам дали Тошко Стойков, но и Жоро Младенов, се спомням, те постоянно имаха реплики срещу съдиите. Специално на Жоро Младенов му свириха, сигурно всяко тръгване към коша беше... Сега, при индивидуалното, когато се поизвоюва някой право, благодарение и на качества се баскетболни,
такива опитни играчи с класа, знаят кога и какво да кажат. Това, че се толерират в някои моменти, наистина не е правилно, защото не може съдията да държи дисциплината, те да се каже, и се доказват пред млади и неопитни, да кажем, играчи там да свири технически или да се прави на мъж, както говорим, дали да се толерират големи играчи, но то по цял свят е така. Но не трябва, не би трябвало да е така. Иначе Балкан също е един от отборите, както и Левски, които започнаха зле шампионата. Аз си спомням и Варна и Балкан почти нямаха победи в началото на първенството и в течение на първенството започнаха да играят наистина много приличен баскетбол и ето виждаш. За Балкан наистина стартираха, мисля, с 4-0, но и тогава си спомням нашия разговор и казах, че имат много по-голям потенциал. Те бяха почти нов отбор в началото на сезона, въпрос на сработване, но имат класни играчи. Аз смятам, че те могат да бъдат в четвърта, дори да не в редовния сезон. Точно отбора, срещу който те ще се изправят, четвъртия, който ще остане, предполагам, че Балкан ще бъдат петия, така показват нещата. Там може да се очаква някаква изненада и те да влезат в четворката след Да, и вече си имат едно много хубаво попълнение, какъвто е Мартин Дурчев, който започва да се вписва вече в... Допълнително. Няма как, наистина, въпреки че е класен играч, позната му обстановката, ще му трябват на Мартин няколко мача да влезе в ритъм. Той го и показа и в този матч. По-добре играят, колкото в първия му за Балкан. Така че Балкан наистина може да е отбора, който по всяка вероятност ще бъде пети в редовния сезон, защото почти изгубиха шансове. Те загубиха и от Рилски спортисти, сега от Пловдив. Няма къде да наваксат това изоставане. Преките им конкуренти... Да, те ще останат пети, но е възможно на четвъртфиналния плейоф, срещу който им се падне четвъртия, да ги отстранят. Напълно възможно. Да, във Варна нямаше изненада. Предрекохме с теб убедителна победа на Лукойл Академик. Ти може би, аз мисля, че имах друго предчувствие, че Варна могат да се опънат на Рилски спорти, защото те направиха много добро представяне в Самоков предния кръг. И, фаворит бяха абсолютен и прогнозата не беше за победа на Лукойл, но много лесно. Те над 30 точки и то още на полувремето е станала така разлика. Това е, което ме изненада, защото в Варна местният отбор играе на максимума на възможности, но не се е получило в този матч. Въпреки отсъствието отново на контузени играчи в Лукойл Академик на Павлин Иванов и на Христо Захарев, много силно е играл вече. Радвам се за това момче, че е възстановено от 2 годишни ходения по мъките от контузия. Божо Аврамов е играл силно в залата, където е израснал. И това е до голяма степен е дало отражение. Добре, ще видим. Ще ми е интересно после като правим прогнозите. Мисля, че Варна също е домакин на следващия кръг. Отново на Академик, този път от Пловдив. Ще видим какви прогнози ще направим Ицо. И Ямбол срещу Берое. Аз лично бях така доста оплашен, ако сме така да кажа, от отбора, който пристига в зала Диана, но нашите момчета наистина изиграха един мъжки двубой и се сбиха, както се казва. Минимална загуба, но важното е, че играта удовлетвори публиката. Не знам, ръководството предполагам също. Да, спомнят се, може би, нашите зрители. Горе-долу и моята прогноза беше до 10 точки за Берое. Може би в по-оптимистичен вариант около 5-6, но... Ти познах точно, ще каза точно 10 точки разлика за Берое. Там се въртяха нещата. Получи се един, според очакванията, за мен поне, матч. Най-важното, което беше за да стане матч, както каза, да се сбиеме и да има интрига в този матч, беше да отговорим по най-добрия начин на тяхната агресивна игра. Защото в предните ни 2 матча, които играхме в редовния сезон, срещу Берое ние допуснахме най-много грешки през сезона. В единия матч 24, в другия 22. При положение, че допускаме около 14-15 грешки през сезона, точно отбора на Берое не предразполага тяхна агресивен начин на игра, срещу тях да правим много грешки. Това беше единственото ми опасение и хубавото, че едва 14 грешки не се оправдаха и затова се дължи най-вече и този равностоен матч, който се получи. Имахме своите шансове, да ти кажа, в развоя на матча. Примерно ние за 3 точки, стрелбата за 3 точки имаме 28-9% стрелба, при положение, че около 35-36% сме средните ни за сезона. Ако ние бяхме на средните на сезона, за сезона стрелба за 3 точки, щяхме да отбележим 3 тройки повече. И другото, което забелязваме, е слабото ни изпълнение на наказателни удари. Да, цели 10 фала сме. 10 фала от 16, 26 отбелязане, 38% стрелба от фала,
ето и тук, ако сме на средните си 67% през сезона, това са още 5 точки отгоре. Или 12-15 точки ние можехме да отбележим само ако бяхме на средните си показатели, което означава, че евентуално можеше да ни донесе И сме добре успех. като проценти за 2 точки. Виждам цели 59% За 2 точки, според моята да, статистика. интересното е, че в мачовете ни срещу Берое, въпреки че говорихме се, че в подкошето те има доста здрави атлетични играчи и в този третия ни матч с тях, ние имаме висок процент стрелба за 2 точки, но допускахме до този момент и Берое да ни бележат над 60% успеваемост в стрелбата за 2 точки или в подкошето, докато в този матч Берое имат по-ниска успеваемост, отколкото ние имаме за 2 точки. Ето още един компонент, който успяхме да го да е в наша полза. И срещу един отбор, който, като Берое, който при всички положения ни превъзхожда, и то доста, говорихме се, за да ги можеш да ги победиш, трябваше и така доза късмет в стрелбата за 3 точки, защото ние имаме добра успеваемост. Как се казва, така едни пияни тройки да бяха влезли през ръка, последните секунди с табло. Имахме нужда от това, но казах, дори да бяхме само на средните си показатели в стрелбата за 3 точки като успеваемост, отбора с Берое беше нашите възможности. Имаш ли статистика колко пъти Ямбол е обстрелвал коша за 2 и 3 точки и колко Берое? Правим впечатление, че сме стреляли цели 35 пъти от зоната за 3 точки. Това направо е... Без да сме се говорили преди предаването, защото знаете нашите зрители, че няма сценарий, направило ти впечатление, те 35 опита за стрелба за 3 точки, може би си погледнал тук в моето личе, аз съм си го заградил. Зрителите, които бяха в залата, да кажем, така малко с апломб, бяха свидетели на един рекорд за ямболския баскетбол, отборен рекорд, 35 опита от 2000-та година насам, както говоря подробна статистика, толкова опити за стрелба за 3 точки не сме правили в редовното време. Имало е матч и само един в 2014 година и 15 сезон в Самоков, когато също нашия отбор е стрелял 35 пъти за 3 точки, но тогава е в матч с продължение. Така че 35 точки мога спокойно да кажа, въпреки че от 2000-та година говоря статистиката, и преди 2000-та година не се е стрелял толкова в никакъв случай, повече от 20 пъти опити не се е стрелял преди 15-20 години. Така че това е абсолютен рекорд, убеден съм в историята на ямболския баскетбол. В един матч нашия отбор не е стрелял 35 пъти за стрелба за 3 точки. Но това е тенденция и колкото може би и аз мисля иска малко по-ортодоксален баскетбол да се играе, т.е. не с толкова стрелба от разстояние, това е начина. Особено в нашия отбор в момента, където най-силното ни оръжие, мога да кажа, че е стрелбата за 3 точки. Имаме такива изпълнители. Ти точно това даде като препоръка между другото. Да, и го правим с добър процент. Това трябва, може би в оставащите матчове да го правим. Дори на пръв поглед да изглежда, че е хазарт на стрелбата, но е хубаво да стреляме повечко. И сега ето, ако не бяха вързали, деца каза, някои стрелби, не можехме дори да победиме от борът на Берое. Въпреки че когато не са отиграни ситуациите за 3 точки, последните секунди на атаката или се налага човек, състезател, който сега няма чак такива способности да бележи за 3 точки, това не е желателно. Но концентрирали са тройките главно около Венце, цели 12 пъти стрелял той. Венце тръгна да гони един рекорд на Мартин Дурчев. Мен не ми се иска още от сега да го споменавам, но въпреки че този сезон ще се играе 24 мача, а Мартин Дурчев, когато постави рекорд за най-много отбелязани тройки за един редовен сезон, тогава мачовете бяха 27, но с този график, който върви Венце, нищо чудно да подобри този рекорд на Мартин Дурчев от 72 тройки отбелязани в рамките на един редовен сезон. Що се отнася до средно отбелязани тройки, Венцеслав има в момента 3,5 средно на матч, докато рекорда на Мартин Дурчев от сезон 2011-2012 за тези тройки е 2,7, така че поне от средни показатели може би Венце е тръгнал да го подобрява този рекорд. Но не искам да говоря, за пък да стреля само от тройката да го подобрява този рекорд, но може да го прави и го прави. Сега дали от тези 12 някой може да бъдат спестени е друг въпрос. Другият ни
плеймейкър, един човек, който аз наистина много уважавам и смятам, че той е баскетболист, който наистина мисли всяко едно действие, той използва наистина главата си. Затова говоря за Цецо Острев. Отново фантастичен матч и ми направи впечатление, Ицо цели 10 асистенции за Цецо Острев, което е прекрасно. 10 асистенции, 16 точки и 7 борби, близо до един трипъл-дабъл, който е играч на ямболския отбор от 2000-та година, пак знаеш защо я споменавам тази година, тогава говоря статистика, не е правил. Играч на Ямбол няма трипъл-дабъл от 17 сезона, може и да е нямал и преди това. Между другото, пак само една отклоняване, може би ще е интересно за зрителите, от сезон 2008-2009 година има само двама играчи, които имат трипъл-дабъл в българското първенство, като цяло, не за нашия отбор. Това са Маркъс Хол и Уил Уокър. Маркъс Хол игра в Левски, Уил Уокър игра в... Като Бероя ги направи този трипъл-дабъл, защото знаете, че той после дойде за няколко мача и стана една така интрига, която да не е споменава. Да. Но за Цецо си наистина най-добрият матч за Ямбол. В символичната петица на кръга също го обявиха много сайтове. 26 ефективност не е правил до този момент и е втория играч през сезона, който прави дабъл-дабъл от точки и асистенции. И по този начин, също смятам, че е любопитно за нашите зрители, Острев е 9-тия играч на Ямбол, който е с дабъл-дабъл от точки и асистенции от 17 сезона напред. Мога да ти кажа, трима играчи имат по 2 дабъл-дабъл от точки и борби. От точки и асистенции това са Павел Нойков, Дечко Ешинов и Емилиан Боцка, и други 5 имат също дабъл-дабъл от точки и асистенции. Това са Емо Стаменов, Юлия Радионов, Уил Уокър, Станислав Говедаров и Венци Петков през този сезон. Така че Цецо е 8-я, 9-я играч, който е правил това нещо. Всичките са в редовния сезон, между другото. В плейофите няма играч на Ямбол, който е правил повече от 10 и повече асистенции в един матч, а в Купа България има само един играч, който е правил повече от 10 асистенции. Това е Станислав Говедаров, 12. Фактически това е рекорда на Ямбол в официален матч за най-много асистенции. 12 в един матч. Тогава обаче Станислав има 6 точки, така че няма дабъл-дабъл. Това е около тази показател. Виж как така, когато направим хубав двубой, как излизат много неща, за които може да говорим положителни. За съжаление има нещо, което ми прави впечатление пък негативно, и то е само двата коша от игра на центърът, Ники Върбанов. Да, може да се каже, че това е най-слабен матч на Ники, като по статистика, поне ефективност 2. Между другото, той от всичките тези матчове, които сме изиграли до този момент, 18 матча, има само 3, в която има ефективност по-ниска от 10. Сега нашите очаквания може би към него са по-големи, но Ники се играе на едно прилично ниво, т.е. има само 3, може да се каже по статистика, слаби матчове до този момент и този, за съжаление, му е най-слаби. Трудно му е, наистина в анализа преди матча казахме срещу такива по-атлетични играчи, му е трудно на Николай да играе особено 1 на 1 или ако има дублиране. Но пък добро включване, нека да кажем на младият Андрей Иванов. 19 минути за втори път през сезона. Той играе 19 минути, като предния път, когато игра 19, беше за Купата на България и много добро, може да се каже. Това включване. отново беше твоя препоръка според мен в предаването. Ти каза, че Андрей трябва да играе поне 20 минути в този двубой. Не съм уточнял точно минути, но казах, че особено отбор като Бероя, който играе с голяма ротация и добре подготвени физически играчи, срещу тях не може да се противопостави с 6-7 играча. И хубаво е дори и играчи, които отстъпват така на основните, да го наречем, в този матч да влезат и да вземат участие, но явно не се намери така време или нашия треньор сметна за необходимо. Особено второто по време ние го изиграхме само с 6 играча, защото Евгений Иванов игра само през първото по време, мисля, че второто въобще не влезе в игра. И в крайна сметка и това се оказа отражение до известна степен по умората. Умората се оказва влияние срещу отбори, които играят много агресивно и използват голяма ротация и е трудно. Някой път не се иска, защо не влезе в последните минути някой кош да беше влязал, но когато вече мозъкът е уморен, то оттам идват и рефлектира всичко и върху краката и ръцете. Относно борбите, виждам, че Ямбол е с 3 борби в повече в нападение, отколкото отбора на Бероя. Да, още един компонент, който за да искахме да бъдем равностойни срещу отбор на Бероя и се получи борбата, особено борбата в нападение. Ние имаме повече борби в нападение от отборът на Бероя, който по принцип е трети в лигата по борби в
нападение. И ето този компонент също сме успели да го предотвратим и за това се дължи добрия резултат, нека да го кажем, в този матч. Или ако можем да обобщиме, защото и Берое, да ти кажа, не са направили нещо чак толкова слаб матч, защото някои нали, кажат, играхме силно, защото Берое са играли слаби. Не са играли толкова слабо. Берое с доста по-голям коефициент или близък коефициент на ефективност отборен от тяхния среден. Тоест, те са направили един средностатистически за тях матч през сезон. Нито слаб, нито прекалено силен. Борбата не е добре. Също и в асистенциите. Отбора на Берое също е отбор, който добре раздава топката. В този матч се е ударили повече на индивидуални явни действия или стрелби, в които е бил изведен играч, нали, за асистенция не е влязла. И може би да завърша обзора на този матч. Искам друго да кажа индивидуално, което така е, мисля, че е интересно, а и го дължа на Стоян Петков. В този матч той отбеляза 10 точки, с които надмина 1500 точки, които той е отбелязал за ямболския отбор, кариерата си за ямболския отбор. От 2000-та година, нали, подчертавам, от 2000-та година до там, само още други 4 играчи на Ямбол са отбелязвали повече от 1500 точки за нашият отбор. Ще ги кажа така по възходяща градация. Димитър Ангелов има 1934 точки от 109 мача. Димитър Хорозов 2099 точки от 181 мача. Мартин Дурчев 2575 точки от 202 мача и безспорния, който няма спиране и няма надминаване, е Станислав Говедаров. 6268 точки от официални матчове в 456 официални двубоя. Сега Станислав в съвременния баскетбол и тенденция, така комерциален. Аз не знам дали скоро ще имаме играч, който ще играе 14 и повече сезона и то на такова добро ниво, за да ги мине тези точки. Дори Анатолий Асински, най-добрият ни стрелец и играч в нападение, бих казал, има по-малко, въпреки че преди 2000 година аз на Анатолий, нали, нямам му статистиката, но все пак за 7 сезона, дори да кажем, че върховото постижение на Анатолий е около 650 точки за един сезон, няма как да надмине Станислав. Единствените, според мене, казвам, не мога да го твърдя, двама играчи, които могат в историята на ямболския баскетбол да са вкарали повече от 6268 точки. Това са легендите на ямболския баскетбол. Вълчо Йорданов, който има 12 сезона за Ямбол, или Митю Георгиев, Димитър Георгиев, който има 16 сезона. Просто тези двамата играчи, едно, че имат достатъчно сезони, а и са били като основни реализатори на отбора. Другия може би е Иван Ангелов, който има 15 сезона, но така, и с разговор с него той ми сподели, че не е бил чак толкова основният реализатор на един отбор. Той е имал други качества, с които така са били най-силната играта му, защита, организацията, лидерски качества. Така че Станислав просто живата легенда на ямболския баскетбол и поне и по тези показатели, които ги има. Може би малко още статистика, надявам се, че не натоварвам зрителите, по-скоро им е интересно. Само в рамките на един сезон, официален матч, има 3 играчи, които са минали границата ни от 700 точки и това са отново едни от най-добрите ни реализатори. Димитър Ангелов е вкарал 794 точки през сезон 2000-2001 година. Говедаров е следващия най-резултатен в рамките на един сезон. 723 точки през сезон 2007-2008, но от 42 мача, докато Митко са от 40 и Мартин Дурчев пак от 40 мача, сезон 2011-2012, 716 точки. Значи казвам ви, ние играчи, които са дали много на ямболския баскетбол и ако имаме така, аз си водя моя си зала на славата, те трябва да фигурират в нея. Или по американските стандарти, ако това се възприеме и в нашия, в една евентуално нова зала, пък защо не и в старата ни наша Диана, споменатите играчи, потничето им трябва да виси от тавана и когато влезат и зрителите, и особено младите играчи, или пък в тежки моменти за играчите на пода, нека да погледнат нагоре, да видят кои са играли за Ямбол и да им даде това голям импулс. Мисля, че аз с това... смятам, че не изчерпахме темата Ямбол Берое. Можем да се прехвърляме, Ицо, към
двубоят ни с рилски спортист. Хубаво беше да кажем няколко думи. Не знам дали ще не остане времето за мача на звездите. Ако искаш, може сега да го направим, тъй като да се извадя само списъчето. Върви. Айде да видим, приключи вече гласуването за играчи. Нека да видим ямболско участие ще има ли, кои са всъщност всички играчи по постове. Голяма изненада, мога да кажа, определено и радващо. Младият ни баскетболист Андрей Иванов, като играчът получил най-много гласове от центровете, българските центрове, е в мача на звездите. Той участва предната година, трябва да го кажем. Той участва само в конкурса за забивки и е спечели. Сега предполагам, не са излезли още кои ще бъдат играчите в конкурсите. Предполагам, че Андрей отново ще участва в конкурса за забивки, но вече и като пълноправен член на мача на звездите, избран от зрителите, което е голяма чест, между другото. Сега, вярно е, че сега като правиме нещо по американски стандарт, може би трябва да копираме почти едно към едно и от американците, примерно. Първо разделението. Американците вече от 2 години правят разделение на гардовете, 2 гарда и по 3 крила и центрове, така наречените фронткор играчи. Докато тук организатора на турнира го разделя по 5 поста, нали? И това дава някакво много сепаратиране на играчите и влизат играчи, които сега, честно казано, не заслужават. В смисъл, какво не заслужава, защото хората са гласували, те заслужават, но все пак трябва да има някакво по-реално за мен отражение на действителността. Ако не всички най-добри по ранкинг и статистика играчи, нали, да влезат, то трябва малко да му и прилича за някои неща. И когато играчи с много добри качества остават извън избраниците, нали, малко буде... Добре, нека да споменем имената. Български играчи веднага казват. Сега Милен Дудев, Станимир Маринов. Атакуващи гардове Павлин Иванов, Цветомир Куртев. Крила Константин Коев, Христо Захарев, тежки крила Димитър Димитров, Димитър Маринчевски и центрове Андрей Иванов, Денис Агре. Това са българите, докато при американците имената, които ви съобща на 10 американски играчи, не будят съмнение, мисля, че няма какво и да ги съобщаваме или набързо. Дани Гибсън, Оскар Белфилд, Шейн Гибсън, Шакир Смит, Травис Даниелс, Еван Бринсма, Джордан Семпъл, Аран Джонсън, Диджей Шелтън и Стив Зак. Никаква изненада. Добре, и кои играчи според теб не попаднаха в този мач? От българските играчи спокойно мога да кажа, от гардовете Йордан Бозов и Станислав Цонков са играчи от топ 10 в момента в българското първенство. Също към тях, към гардовете, мога да прибавя един Венцислав Петков. Тоест, сега евентуално от Милен Дудев и Куртев, които така не впечатляват в ранг листата, един от тези 3 гардове може би трябваше да бъде в състава. От крилата Стоян Петков, мисля, че крайно време Стоян е малко подценяван играч, между другото, в лигата. Сега американците ще кажат, не е толкова маркетингов играч, защото играе в по-малък пазар Ямбол. Нали? Сега малко силни думи казвам, но така звучат по-американски му нещата, но Стоян има място в един матч на звездите. Също така Златин Георгиев, Павел Иванов. Пред центровете сега Ники Варбанов, може би нашите очаквания към него са малко по-големи, искаме да дава повече, но той в момента е в най-добре класиралия се българин според моята ранг листа, която водя. По статистика, разбира се. Това са играчите, които смятат, че могат да попаднат. Сега до този момент не са известни поне още 2, които треньорите ще изберат. Да. Така че някои от тях могат да попаднат. Предполагам Станислав Цонков 100%, защото е от Варна, а матчът ще бъде във Варна, но момчето си го е заслужил. А кои ще бъдат треньорите всъщност? Треньорите не излезе, но имам така сведения. Това са Мануел Марков и Александър Дяковски. Това са играчите, които са получили най-много гласове в анкетата. Мисля, че те ще има още 2 треньори към тях. Кои ще бъдат, не знам, може би после организаторите ще го споменат. Така че това са някои от играчите, които можеха да участват в този матч, както и при чужденците. Играчи като Корниенко, Савич, Секулович също са играчи от топ 10, но явно зрителите ни, които са гласували, феновете, са предпочели по-атрактивните американци за този матч. Това е мажоритарния вод, е така. Мажоритарния вод, това предпочитат, или с други думи, освен отборът на Левски, всички други отбори имат присъствие в матча на звездите. Кога ще бъде матчът на звездите? 2 април в Варна ще бъде матчът на звездите, така че които
искат от нашите фенове да отидат до Варна. За съжаление, този матч губи някакси, няма този авторитет или значение в българския баскетбол. Дори играчите по-утвърдените не им се иска да ходят на този матч. Смятат го за, ако не загуба на време, не предпочитат да се почиват и може би е изява на по-млади играчи наистина да отидат. И другото е самото разпределение на играчите. Не тези, които получават най-много вод по постове, стартират матча. И много значението на този матч е точно това. Да стартират играчите с най-голям вод. Така че може много да се помисли. Моето мнение пък аз този турнир, матча на звездите, така не го възприемам като шоу. Аз винаги съм смятал, че това трябва да бъде един много сериозен двубой и на мен лично като зрител ще ми бъде безкрайно интересно, Ицо, да играят българите срещу чужденците в един сериозен двубой, в един истински матч. Тогава наистина ще стане зрелище за публиката, докато това е разминаване. И самото разбъркване на играчите там по някакви си признаци треньорите се ги избират не е начин. Наистина една интрига чужденци срещу българи би бил по-здрав матч. Да. Може би пък организаторите се притесняват, че чужденците в България са по-класни или какво. Или другия начин, когато са така пък разбъркани, което за мен ще е по-интересно, даже като социологически експеримент да го вземем, да не се гласува отделно за чужденци и за българи. Просто да се смесят. И да се види наистина тогава какво е предпочитанието на зрителите. Сега някой може да смята, че чужденците ще бъдат избрани повече от български играчи. Аз съм на друго мнение. Защото все пак българските играчи са по-големи любимци, по-познати на местните играчи, на местните фенове и би се гласувало по-добре. А и това ще ми даде на мен един отговор. Ние, прословута разговор, който водя, много ли са чужденците, трябва ли да ги има? Ако в един смесено гласуване се гласува повече за чужденци, а в същото време казваш, що са тези чужденци в българското паренство, ще кажеш хубаво, хем ги искаме и ги харесваме, пак защо играят. Това за бъдеще ще му предложа на господина, който прави тази матча на звездите. Той е кандидат депутат, между другото, може да стане и депутат. Няма да споменаваме от коя партия. Добре, сега се прехвърляме, тъй като виждам, че имаме малко време на матча с Рилски Спортист, само набързо. Левски посреща Лукойл Академик. Според теб, Ицо, кой ще излезе крайен победител от този двубой? Не, безспорно, Лукойл Академик, особено срещу този силен матч, който Лукойл играха във Варна, явно се възвръщат някаква увереност. Имате играчи, които ще влезат, предполагам, контузени. Левски не може да се противопостави на Лукойл Академик. И ние трябва да затискаме палци, Левски да губи. Обясняваме го вече това на зрителите. За тези от вас, които не знаят, уважаеми зрители, казахме, че Левски и Варна трябва да губят колкото може повече двубой, за да може да сме пред тях, пред Левски, за да може да участваме в плейофите, а пред Варна, за да не играем евентуално също Лукойл Академик, който е най-силен отбор, може би в България. Така, Черно море, Варна, посреща Академик Бултекс. Един матч, който аз, може би за мнозина, ще заложа на Варна, за мнозина изненадващо ще заложа на Варна. Тук мисля, че може да се потърси някаква изненада, предвид на това, че Варна, казахме, играе добре след купата. Мисля, че може да бъдат Пловдив поведение. Добре, аз се надявам искрено това да не се случи. Варна да си загуби матча от Пловдивския Академик. За нас е желателно да го загубя. Берое посреща Спартак Плевен. Победа за Берое, не бих казал много категорично, на над 10 точки със сигурност, така мисля. Аз мисля, че тук е време за изненада. Време е Берое да загуби един домакински матч. Точно мисля, че отбора на Спартак Плевен ще бъде отбора, който ще победи Берое. Това е моята прогноза. И прехвърляме се на гостуването на Ямбол в Самоков. Имаме точно 9 минути до края на предаването. Ицо, ти си на ход. Добре. Чакане много тежко гостуване на отбор, който може би е най-добрият домакин в лигата, като категоричност. Те имат само една загуба, докато Пловдив, примерно, нямат загуби на собствен терен, но смятам, че Рилски Спортист играе изключително силно на собствен терен и са отбора, който бележи най-много точки като домакини. А ние сме отбора, който получава най-много точки като гости. Това вече не ми харесва като цяло, защото като погледнем отборните показатели на Рилски Спортист, те имат много показатели отборни, които са на първо място в лигата. По най-много вкарани точки, кошови за 2 точки. За най-много борби в нападение. С Лукойл Академик са наравно по 39 борби общо. Те показатели, в които
ние имаме много голяма слабост. И също така отбора, който прави най-малко технически грешки. Тоест може да се каже, че най-добре организиран отбор като... Добре, но загубиха толкова много мачове пък Рилски Спортист. Загубиха ги навън, но не и от дома. От дома имат само една загуба с 4 точки от Лукойл Академик. И този отбор на Рилски Спортист се играе силно. Какво трябва да стане? Единственото по-слабо място може да се каже, че е тяхната стрелба за 3 точки. Те са отбора, който по принцип използва най-малко стрелбата за 3 точки и са един от трите отбора, които има успеваемост по-ниска от 30% за 3 точки. Това е нещо, което може да се използва. В смисъл такъв, че тяхното силно подкоше, сега с Шелдън, с Бруинсма, а и с играчи други, които могат да играят в подкошието, макар и периферни да го наречеме, може би, използвайки по-слабия процент стрелба, да акцентираме, да не се получава много голяма пробойна в нашето подкоше, а дори да оставяме на моменти и отворени стрелби. Не ми се иска, но евентуално и това е начин. И да разчитаме, че няма да вкарват повече от тяхните средни показатели за 3 точки. Това е нещо, което може да се играе срещу Рилски Спортист, да се използва, т.е. срещу Рилски Спортист. Другото, което ми прави впечатление, гледайки така и мачовете им и подготвяйки се за мача за Рилски Спортист, че те и позволяват обаче да се играе срещу тях. Вкарат много точки, но и при определени взаимодействия и използване на тяхни слаби страни и срещу тях може да се бележи. Вкарат много точки процентно за 2 точки, 56%, но и противника им може да бележи. В същото време Шелдън е добър нападател, но има пропуски или дали е въпроси на старание в защита. Трябва да се използват макар и малките неща, които Рилски Спортист имат слабост. Другото, не бих казал, че е толкова слабост, но може да се използва. Те освободиха опитен плеймейкър в лицето си на Келвин Паркър. Те се знаят защо. Наистина играч, който ни оправда според тях очакванията. Сега много разчитат на едно момчето, не е толкова младо, като Дарин Иванов. Това момче, между другото, заслужава това доверие, защото макар и за малко и предни сезони съм забелязал, той има добра ефективност в играта. След Мартин Маринов, за мен той е най-добър шести играч. Погледнах, когато вече тези 3 мача, когато той е титуляр, да ти кажа, няма разлика. Не правят по-малко грешки, в смисъл повече грешки не правят, защото може да се очаква, че един по-неопитен гард няма да ще допуска повече грешки. Не е така. Дори ефективността на играта на Рилски Спортист си леко се е увеличила. Така че това, че той ще играе като титуляр, не е някакво значение в този момент. Единственото е, че може би се понамаля малко ротацията на играчите им, които могат да използват и ще ограничат играта до 7-8 играча, въпреки че взеха и друго момче, което е също за мен е добро и направи добър минал сезон като Франсис, но не знам доколко е подготвен да влезе в ритъм на игра. С други думи, Рилски Спортист има много малко слаби неща като домакин, което ние можем да използваме. И в предвид това, че те вкарват 92 точки като домакини, а ние допускаме близо 91, да ти кажа, има опасения аз лично, че могат да минат 100 точки. А ние е трудно да отбележим повече от 80 срещу тях. Между другото, такъв мач се получи предния в Рилски Спортист. Те ни отбелязаха 102 точки, ние играхме много добре в нападение, освободено с висок процент 46-7% от тройката, може би се спомнят нашите зрители, матчът беше даван по телевизията. Преди дебюта точно на диджей Шелтън и тогава Венци Петков не беше играл 3 мача. Мисля, че... Направи много силен матч. Да. Може би нещо подобно ми се иска да стане в най-оптимистичен вариант, защото ако двата отбора играят на средните си показатели, ние като гости, а те като домакини, 20-25 точки. И тук трябва ли да стреля Ямбол около 35 пъти от зоната за 3 точки и в този двубой? Да, трябва. Мисля, че трябва, защото това е наша силна страна, а в същото време в подкошието изпитваме малко трудност. И ще ти кажа, може би вече да превършваме, гледах статистиката в единствения матч, в който отборът на... Не, в единствения матч, в който срещу Балкан те вкарат най-малко точки в един матч, 80 точки. Имам предвид отборът на Самоков в Самоков. Да. Какво ми прави впечатление? По принцип отборът на Рилски Спортист изстреля много от игра, 67 пъти. Те са след отбора на Пловдив, отбора, който най-много стрелби за игра има. Докато в този матч имат едва 55 стрелби от игра, което означава, че тогава Балкан са ги затруднили
те да правят по-дълги нападения. Това е нещо, което се надявам да се получи в този матч. Тоест, борбите, разликата между опитите за стрелба да не е много голяма. Срещу Берое, между другото, още една причина, в която ние играхме равностойно, че не допуснахме Берое да стрелят повече. За да случи това, какво трябва да стане? Трябва да има малко грешки. Срещу отбор като Рилски Спортист в Самоков трябва да се допускат малко грешки, за да имаш някакви шанси. И Балкан, и Варна, които им направиха вързан матч, точно това са направили. Под 10 грешки. Ако това успеем да направим и наистина ни върви по-разкрепостено нападението, малко и късмете с по-висок процент стрелба, може да се случи матч. Иначе, за съжаление, го казвам, не ми се иска, но реалностите май са по-други за този матч. Специално прогноза, четяйки цифрите, може да... 2-3 минутки, айде да направим само една съпоставка между отделните играчи. На мен това ми е много, много любопитно. И като отбор, и като играчи не превъзхожда Рилски Спортист. Единствено Венци Петков на плеймейкърския пост превъзхожда Дарин Иванов до този момент и влизащия ни от пейката плеймейкър Цецо Острев е доста над Адриан Секулович. Във всички други компоненти, всички други играчи ни превъзхождат и то е много значително. Така че трябва да видим и като индивидуалност така ще ги сприеме тези играчи. Един DJ Шелтън, примерно, е много резултатен играч. Той го прави и от много стрелби. Но ето матча срещу Варна, примерно, има много нисък процент стрелба. 5 от 15. Ето това е един от играчите, който трябва да се обърне много голямо внимание. Сега дали с дублиране, може би, дори с риск да оставим свободен играч от разстояние, казах, няма толкова висока процент за 3 точки, но Шелдън трябва да бъде ограничен под тези доста високи средни показатели, които има. Той е стрелял от всякъде това момче и от тройката. Има и стрелба от тройката и за 2 точки. Бруинсма, много добър борец под кошовете, малко, не е толкова константен като чили, но като домакин играе силно. Йордан Бозов, както се казва, шапка му се сваля. Най-добрият е обявен за най-добрия български играч в българското първенство на тези години. Доста играчи, които са и класни като цяло и вече като отбор, добре сработени и изпълняващи изискванията на треньорите, които ще бъдат перфектно подготвени. Винаги съм казвал, няма при тях слабо място. При Удо и при Патрика, казваме така, прякорите, защото им забрави имената, ти кажа, така ги знам. И така. Ами добре, тръгвайки, аз направих тук някои прогноза за изненада. Аз твърдя, че Ямбол ще победи в Самоков. Ние играем силно в Самоков. Не знам, подходяща ни е залата, ринговите, обстановката, близо до Балкана, не знам какво, въздуха ли е друг. Играем резултатно и в много сезони, предни говоря, сме побеждавали отбора на Рилски Спортист. Винаги сме взимали по една победка. Миналия сезон не успяхме да го направим, но защо да не е сега? И като се има предвид, че срещу Варна, които направиха добър матч, за малко Рилски Спортист да го загубят, защо пък да не го загубят сега? Искаме се, но за целта трябва всички наши играчи, абсолютно всички, да играят над... Спомням си по-предната година, когато си мислихме, че само Ков ще не победи, тогава Карон Джонсън просто ги разхвърли там. Добре, ами ще видим, както се казва. Да се надяваме, че Ямбол ще се представи достойно и край на време вече пък да чупим този кръг и... Колко мача без загуба, Ицо, вече? Без победа. Не успя да ги броя. 10 поредни 10 загуби. Бяха и после 10 поредни. Прекъснахме серията срещу Левски, сега 3 поредни. Вижте, трябва ни някъде малко повече късмет. Де се казва да не сме го заслужили победата, ама да я спечелим. Дали няма да бъде предаван матча? Имаше информация по БНТ, само Ков по принцип са близо до София и предават доста двубои. По БНТ няма да е, но нека зрителите да се информират. В интернет излизат такива стримове, линкове, където може да се гледа. Не мога да ви кажа в този момент. Може би ще стане ясно в началото на матча нещо. На септември. Събота преди матча ще стане ясно. Септември ще бъде март. Добре. Ами Ицо, благодаря ти за това гостуване. Ще се видим с теб следващата седмица, когато ще коментираме двубоя в Самоков. Уважаеми зрители, на вас ви пожелаваме лека и спокойна вечер. Приятна вечер.